Първо трябва да помним нещо, което ни различава много силно от други политически организми. В България идеята за политическата система се появи преди да се появят политическите партии. Това е фундаментално важно. Няма да имаме време да го обсъдим това нещо, но това ни различава много силно от Германия, Франция, Англия, разбира се. В България гние и запада пред очите ни, казано кратко, ние сме свидетели на краха на петата българска държава. Аз ги броя по френски образец, но може да се каже и същото с други думи. Ние сме свидетели и съжители на края на българската сегашна политическа система, която вече е на 30 години. Отива си политическата система, която ние изградихме с толкова надежда и с толкова радост преди 30-та година. Това беше 90-те години на миналия век. Така, тези процеси са необратими и те водят на някъде. Тоест, ситуацията има вектор в себе си. Тя не може да ни излезе някъде другаде. Просто край на една политическа система вещае началото на друга политическа система. Края на петата българска държавност, според мен, не може да бъде края на българската история, а това е предпоставка за появата на шестата българска държава. Какво трябва да се случи, за да се ускови този процес? В неделя Иван Кръстев каза в една медия, че демокрацията у нас е замръзнала. Може би не замръзнала, просто от демокрация станала лъжедемокрация. Хегел има един израз, една шега. Той също се е шегувал, че великият човек осъжда своите съвременици да го тълкуват. Но той е Хегел имал предвид Наполеон, а не Иван Кръстев. Така че аз ще прескоча тълкуванията на Иван Кръстев. Има си хора за тая работа. Български журналистки, носещи гордото звание емисирки, са винаги на лице, когато трябва да се тълкува Иван Кръстев. Аз не съм достоен да го тълкувам. Сега, а на вашия въпрос, аз съм изненадан. Какво трябва да направим, за да ускорим? Аз не бих ускорявал. Аз по-скоро се боя от ускорение. Това е ескалация на българското политическо гниене и може би, без да съм напълно сигурен, може би би било добре, ако процеса на гниене на сегашната българска политическа система бъде оставен да се развива органично, ако не можем да го спрем, разбира се. Ако да би зависело от мене, аз бих спрял гниенето. Но боя се не зависи от никого, зависи от историята, от логиката на историята, така че аз не бих ускорявал този процес. Освен това, аз имам неприятното предчувствие, че този процес така или иначе ще бъде ускорен другата година. Още другата пролет във връзка с едни събития, не много далече от нас, в Украина, имам предвид украинската събитийност, която ще бъде безкрайно ускорена другата пролет, но за това, ако искате, можем по-късно да говорим. Украина, международните отношения. Става дума, ако трябва да кажем конкретно тук, за крахът на българската политическа система, за гниенето и политическата деморализация. Това се вижда от много места. Технично може да се отбележи като гниене на системните партии. Вижте какво става в БСП. Може би главната системна партия беше замислена БСП. БСП в момента се движи към изпадане от парламента, ако не на тези избори, на другите избори, които аз очаквам да бъдат около Великден другата година, БСП ще решава проблема с оставането в парламента. Там има неудържими процеси, които вече никой не може да управлява. ГЕРБ е изцяло деморализирана партия. Това е клиентелна партия, която се разрушава много лесно и аз мисля, че знам кой ще разруши тая партия. Няма да е Бойко Борисов, а друг функционер ще бъде. ГЕРБ прескочи няколко важни етапа в своето политическо развитие. Имаше момент, когато ГЕРБ трябваше да направи правителство не само за да има правителство в страната, а за да могат те да излязат от кризата, в която бяха навлезли.
Сега не знам дали ако направят правителство, а те ще направят опит за правителство след тези избори, дали кризата, която ги застъпва от единия край много властно, дали ще могат да избегнат. И най-важният пример, който заслужава една минута в повече, това са отношенията в ДПС. Значи ние съвсем неправилно... Партии етнически ще участват в изборите на 27. Това не е сериозно. Става дума... И петте са регистрирани, и петте са внесли листи. Става дума не толкова за етническия фактор, който, разбира се, е много важен. В страни като нашата етническия фактор може да бъде понякога и решаващ. Става дума за гниене, за разпадане на началната идея за българска политическа система. Значи идеята беше такава. Вие не може да не я помните. Значи има една голяма партия, синя, която е хегемон на историята. Това е СДС. Тя участва за да печели на всички избори. И тя движи историческия процес напред. Второ, има една голяма партия, може би по-малка, може би и по-голяма, това не е важно, но тя участва в изборите, за да легитимира другата партия. Голямата партия, която легитимира другата партия и която не бива да бъде на власт, защото не е нейно време, това е БСП. Партия в ролята на социална оплаквачка. Никакви други функции няма. И трета партия, партия Балансьор, ДПС, която от една страна няма нищо. Това е партия езича на везни. От друга страна разпределя, грубо казано, порциите. Партия, от чието приумица, на чието ръководител, зависи на къде ще тръгнат нещата. Тази идея се закрепи в съзнанието на българския политически елит още преди да се реализира. Идеята, че има голяма синя хегемонна партия, по-малка червена служебна партия, която само легитимира и не пипа власт. И трета партия, която всъщност е първа партия, защото тя определя на къде ще върват нещата. Това е централната българска политическа идея за изграждане на политическа система, която умира пред очите ни. И сега спора съвсем не е между лицето Пеевски и лицето Доган. Това е спора между тази концепция, за която току-що ви казах, и една друга, която аз се назовавам с термините на Пеевски. ДПС втора политическа сила. Какво значи това? Как той си го представя, аз не знам. И не очаквам да го видя. Много скоро няма да стане, но това е принципно различна идея. Едно е да има три партии. Партия Хегемон, партия Балансьор, партия Баласт. БСП беше измислена като баласт на политическия процес и да не пипа никой от тях власт. Друго е да имаш втора политическа сила ДПС, а втората политическа сила, ако помислим, ще се сетиме, че втората политическа сила не е осъдена да бъде винаги втора. Тя може да бъде и първа. Втората политическа сила и първата политическа сила са силите, които могат непрекъснато да разместват местата си на стълбичката там, на олимпийската стълбичка. Пеевски се бори за ДПС втора политическа сила. Това е принципно различно, това е абсолютно перпендикулярно на идеята на Доган. И затова, когато става дума за отношение между Пеевски и Доган, аз мълча, защото не ми е интересно. Не ми е интересно какво има между тези два индивида. Това, разбира се, са важни личности. И е важно какво става между тях, но тук политическия модел говори за други неща. Говори не за лична нетърпимост на някой към някой друг, макар че вероятно има и такова нещо. Но тук няма нищо лично. Тук има сблъсък на две перпендикулярни концепции за устройството на националната политическа система. Старата концепция с партия синя, син хегемон, червен инертен баласт и какъв е цвета на ДПС? Аз така и не разбрах. Може би зелен, не знам. ДПС, партия Балансьор. Ако успехите, ако Пеевски е успешен политик, което ще разберем съвсем скоро, все още не сме го разбрали, все още има твърде много шумотевици, твърде много скърцане с зъби и твърде малко резултати. Но ако модела на Пеевски успее да се реализира в българската политическа практика, ще можем да кажем, че старата система си отишла, в която ДПС е балансьор и ДПС вече е първа или втора политическа сила.
Това е радикална промяна на българската политическа система. И тук, като сложим и това, с което вие започнахте, че освен двете етнически партии, ДПС, има и още три, както казахте, та общо пет, тогава става много интересно и боя се и опасно. Тогава ще се появи по нов и ужасяващ начин въпроса за това дали българското съединение на 6 септември 1985 година, 19 век, дали е необратимо. Дали няма начин да се събуди отново призрака на източна Румелия, която източна Румелия според Давутоглу е част от османската стратегическа дълбочина. Имаше такава книга. Давутоглу идва в София и представи и българския политически елит френетично му ръкопляска. Всички бяха особено доволни, когато той обясни на българския елит, че България влиза в стратегическата дълбочина на Турция. Явно патриотите вече си бяха отишли. Това беше преди няколко години, когато Давутоглу беше министър-председател, ако не греша. Ако тази метафора с гниенето се отнася за БСП, отнася ли се изобщо за лявото в най-бедната страна на Европейския съюз? Да, да. Но вижте, лявото и дясното са толкова условни, толкова нарисувани, толкова призрачни, толкова неадекватни и толкова неавтентични. Те са неавтентични. Лявото е неавтентично, но също толкова неавтентично е и дясното. Аз мога да изборя тук 15 критерия за автентичност. Дясното, нямам предвид код, нали, такава една дясна партия, код. Имам предвид ГЕРБ, голямата дясно-либерална партия на България. Тя е вече неавтентична. Тя живееше с политическата енергия на идеите от германските християн-демократи. Германските християн-демократи вече не могат да бъдат политически международен пример за нищо. Те са в упадък. Българското ляво и българското дясно, аз предлагам, ако е възможно, временно да ги оставим на мира, защото българското ляво е толкова ляво, колкото българското дясно е дясно. Просто лявото и дясно, като автентични политически полюси на една политическа система... Те даже сега се явяват някаква коалиция. Те тепърва ще се явяват коалиция. Те първо ще демократична България и да, продължаваме промяната. Едните леви, другите десни. Още от сега има леводясна коалиция. А аз няма да се изненадам, ако при следващите опити да се направи правителство, веднага след изборите ще има правителство или поне опити за правителство, няма да се изненадам, ако ГЕРБ и БСП намерят обща плоскост за размяна на идеи и виждания. Тоест за ужас на Корнелия Нинова, която твърди, че главната цел в живота е било да не се сближават БСП и ГЕРБ. Те сега ще се сближат, вярно. Днешните ръководители на БСП са готови за коалиционна практика с ГЕРБ. Те са готови в името на България, разбира се, има си хас. Има ли бъдеще Нинова? Да, Нинова има бъдеще, тъй като тя е неуморна, тя е свръхенергична, но границата на нейното бъдеще идва от българската политическа система. В сегашната политическа система Нинова има бъдеще. Но българската политическа система до другата година вече ще бъде радикално разрушена. Това е с което започнахме днес. ГЕРБ ще мине през валяка на историята, БСП ще се спаздуши до 4%, ППДБ ще станат окончателно смешни, двете ДПС-та ще се изядат взаимно, така че след още 12 месеца българският политически пейзаж ще бъде неузнаваем. И обикновените българи ще трябва да мислят каква държава всъщност искат. Европейска, да, добре, но това какво значи всъщност? Тази мимикрия, която обявяваме, евроатлантизъм, всъщност това е равносилно на колониален статус на държавата ни. Ще продължи ли или е до края на войната? Имаше един такъв период след войната в Югославия, когато политиците си говориха, а какво ще правим, като свърши да, войната? Да, да. Ние отиваме на там в същата проблемна ситуация. Аз подозирам,
Но това е само мое подозрение и аз по никакъв начин не мога да го докажа. Аз подозирам, че Пеевски желае в България да има военновременно правителство, което да вкара България в български въоръжени сили в украинска територия. Мисля, че това е неговата идея. Това не е великия и свят евроатлантизъм, а идеята по някакъв начин да впечатлим американските другари, за да ни извадят от списъка Магницки. При досегашната система България не може да бъде вкарана в българските въоръжени сили, не могат да бъдат вкарани във война в Украина. При другата система, в която е възможно това, това може да стане още другата година. Сега, колкото за евроатлантизма, аз се боя, че ние сме на път да започнем да приемаме много насериозно тая думичка. Няма никакъв евроатлантизъм, господин Тодоров. Има англо-американски твърд контрол над двете основни европейски континентални държави, Германия и Франция. И тук мога да се отклоня за секунда да кажа, че аз, разбира се, не мога да оценявам Путин какъв военноначалник е, защото не съм военен. Докато реал политик, той е победоносен. Той успя да отреже кабела на евроатлантизма и в Германия, и в Франция. Вижте какво става в Франция, вижте какво става в Германия. И можете ли да наречете това, което става там, евроатлантизъм? За мен това са последните гърчови спазми на досегашния евроатлантизъм. Всъщност няма евроатлантизъм. Има англо-американски контрол над континенталното ядро на европейския континент. И този евроатлантизъм, тази идея за контрол на Англия и Америка над Франция и Германия, тя не е направена за нас. Ние не сме предмет на тази концепция. Предметът на концепцията е Германия и Франция. Това са двете велики европейски сили, които ако се изплъзнат от атлантическия контрол, се променя целият свят. Променя се отношенията Берлин, Париж, Москва. Там се намесва един четвърти фактор, който е далечен, но е невероятно силен. Това е Пекин. Това ли иска Орбан, издигайки тезата за Велика Европа? Грубо казано това е Орбан. Да. Грубо казано Орбан иска това, разбира се, с унгарски акцент. В Унгария всичко е малко по-особено. Унгарецът винаги е особен човек. Той е страдал правото си да гледа към европейските процеси малко отстрани, тъй като Унгария е платила много скъпо за процесите, в които е участвала. Ние знаем унгарската история, да не се отклоняваме. Но иначе, вие сте прав. Да, Орбан иска това. Орбан иска възраждане и е готов да участва с страната си в процеса на възраждане не на евроатлантизма, а на евроконтинентализма. Германия и Франция са двете централни евроконтиненталистски страни. Германия е Мител Европа. Германия е сърцето на Европа. Да, но те не могат без ресурса, който предполагат едно бъдещо развитие да се върне от Русия към Европа. Те не могат без руско рамо, без допир до руските енергийни ресурси, без руските енергийни възможности, Германия ще остане винаги една двусмислена страна. Тук бащата на истинската атлантическа доктрина, Хелфорд Макендер, той е бащата на британската геополитика и до голяма степен и на американската геополитика. Той го казва съвсем ясно в класическото си съчинение «Географската ос на историята». Това е Русия за него. Географската ос на историята е Русия. Той казва така, че големият проблем за нашия англосаксонския свят ще дойде тогава, когато се обединят безкрайните ресурси на Руската империя и технологическата мощ на Германия. Това го казва не германици, не руснак, това го казва английски лорд, който е признат за баща на британската геополитика. Вие сте прав. Без руско взаимодействие, без руско участие, грубо казано, без Путин или някой, който замества Путин, Германия ще си остане така дълбоко проблемна страна, в която не се знае кой пие, кой плаща. Може би точно в този момент Зеленски представя в Съединените щати на Байден или на Тръмп, обещая и на двамата, своя план за победа над Русия. Вчера Тръмп каза, че не познава по-голям търговец от Зеленски, който при всяко посещение в Съединените щати
се връща с 60 милиарда. Ама чакайте, нима това не е вярно. Ма Зеленски е виртуозен. Ама това вече е отговор на неговия план за победа над Русия. Да, Тръмп умее по този начин заобиколно да каже, че какво ми продаваш ти на мен? Искаш да вземеш пари, получаваш пари. Концепции и проекти не можеш да предлагаш. Америка е достатъчно силна, интелигентна и будна страна, за да изгради сама своята проектност. Те не са опрели до Зеленски. При това ние знаеме какво иска Зеленски. Там няма нищо особено, нищо интересно. Ако се опитаме да си спомняме, кой поред е този проект Зеленски? Четвърти ли е? Трети ли е? Трети. Трети, да. Нищо такова не може да стане. Германия даде своя отговор категорично, ама Европейския парламент изненадващо гласува и съветва европейските страни да разрешат Украина да използва ракети в дълбочина на Русия. Като едновременно се добавя, че всяка страна по-отделно трябва да решава за себе си този съдбовен въпрос. И тук вие подавате възможност да преминем на международна плоскост. Според мене, тук има една ключова дума, която всички се въртят около нея, около смисъла на ключовата дума, но никой не, за сега, кой знае защо, никой не използва ключовата дума ескалация. Войната в Украина ескалира. Тази ескалация има своите поддръжници на Запад. Значи има четири фактора, от които зависи политиката на американското ръководство. Това е ЦРУ, които под ръководството на Бил Бърнс станаха висока интелигенция. Те са против ескалацията. Това е Пентагона. Разбира се, във военното министерство на Америка от война не се боят. Те от война живеят, разбира се, но на стария Остин му е омръзнал, когато трябва да се вземе нещо, да се вземе от Пентагона. Те им опоскаха складовете, оставяха празни запасите. В момента те не могат да балансират собственото си снабдяване. Когато трябва да се вземе нещо, взима се безусловно. Когато трябва да се даде нещо на Пентагона, дава се под условие. С една дума, Остин също не е за ескалация. Той не иска ескалация. Той иска пари. Дайте пари, за да оправим въоръжените сили на Америка. Защото вие ги направихте на нищо, отваряйки складовете и изнасяйки. Патриотите им взеха. Един патриот, една установка, $1 милиард. Те ги награбиха и ги пренесаха, без да питат Лойд Остин. Третия фактор, който обаче е за ескалация, това е Държавния департамент. Зад него стои Аспенския институт. Там са неоконсерваторите на Нуланд. Те са твърдо за ескалация. И за сега ЦРУ и Пентагон успяват да балансират. И четвъртия фактор, той не е в САЩ, това е британския фактор. Това е британската външна политика. Те са твърдо за ескалация. Тоест четири фактора. Два за, два против ескалацията. И кой от тези фактори стои зад Харис като кандидат за президент? Ескалаторите, това е международния държавния департамент. Зад Харис още не стои твърдо никой. Зад Харис в момента се групира дълбоката държава, която е леко объркана. Дълбоката държава не е като електромер, който да работи в реално време. Това не е машина. Това са живи хора, които трябва да се наговорят. Те трябва да разменят становища. Дълбоката държава има да решава важни въпроси. Ето ви главния въпрос, който трябва да реши дълбоката държава. Оказва се, че Путин пет пари не дава за никаква ескалация. Путин не се бои от ескалация. За мен това е очевидно, за мен това е сигурно. Неясно е само защо е така. Защо Путин не се бои от никаква ескалация. Даже Путин по-скоро приветства опитите за ескалация. Когато му казват, че Украина ще получи правото да използва далекобойни оръжия в дълбочината на Русия. Той отговаря, добре, вие си правете сметката само какво ще се получи и нищо повече. Той не заплашва, той не моли, той не предлага нищо. Каквото направите, ще бъде на ваша сметка. Подозирам, че Путин, а той е първият руски ръководител след Сталин, който няма европейски сантимент. Той е бил в Европа, той знае немски език. Би трябвало да има европейски сантимент, както Брежнев, както Андропов. Но Путин няма никакъв европейски сантимент. Аз не мога да обясня това, защо е така.
и Путин не се бои от никаква ескалация. Подозирам, че това е съразмерно на неговото начално желание, когато пращаше меморандумите 21 година на декември до Съединените щати, до НАТО и до Европейския съюз. Той искаше меморандум, в който да се разберат, не да воюват. Идеята на Путин не беше да се воюва за територии. Той сега не воюва за територии. Той сега воюва да има нов тип взаимодействие, да има нова архитектура на сигурността в Европа. Той воюва за това да се великите сили да признаят Русия за велика сила и за правото ѝ, като другите велики сили, да има своя зона на контрол и влияние. Това беше смисъла на оне меморандум, който беше публикуван в България и никой не обърна внимание. А Путин искаше просто да седнем, да се разберем като отговорни хора в Ялта. И резултатът е 1 милион жертви от двете страни. Резултатът е първо ще се умножава и ще става, вие сте абсолютно прав, ще става все по-ужасен и по-ужасен. Путин не се страхува от никаква ескалация. Предполагам, че ще има ескалация още през пролетта, когато украинския фронт се провали напълно. Той в момента се рути. Зимните месеци ще минат в затишие, както е по правило там. Зима не се воюва много интензивно. Но войната ще завърши с висока ескалация през първите пролетни месеци другата година. Този процес може ли да бъде ускорен от започване на една нова регионална война? В основата е Израел и неговата амбиция да завзема територия. Не, по-скоро тази война ще... Заселнически тероризъм се нарича тази това. Тази война, имате предвид инициативата на Нетаняху, разбира се, за да се вкара Америка във война срещу Иран. Това е тайния замисъл. Тази война, стратезите на тази война, по-скоро предвиждат тази война да забави процесите в Украина. Тази война да се ускори сама, Близкия изток да пламне отново от двата края, и от към Ливан, и от към Израел, но тази война да послужи като спирачка, като стопър на процесите в Украина. Има логика в това разсъждение, защото по закон Божий, така да се каже, когато Израел воюва, Америка е длъжна да отвори всичките си военни складове и да предложи всичките си ресурси на Израел. Израел е единствения... 40 хиляди казват, че пътуват към Израел. Какво 40 хиляди? Военни. От Съединените щати. Жива сила? Жива сила. Въоръжени сили? Да. Къде ще ги сложат? Може би разчитат на някаква по-късна ескалация. На този етап те нямат къде да ги разположат. Може би в Йордания, но в Йордания няма да се съгласи на такова нещо. Ако е верно, аз приемам, че това, което казвате е вярно, това означава, че войната ще ескалира до две седмици. А двойният аршин за оценка, включително и у нас, айде, за у нас не се очудвам, но терористичният акт 11 септември за кулите близнаци беше осъден от целия свят, като да, зверски, го, да. Терористичен, античовешки и така нататък. Сега се случи друг акт, чрез системата на дигитализацията. 5000 пейджера гръмнаха. Така, 3000 души са тежко ранени, повече от 50 убити. Има доста убити, да. Това е пак тероризъм. Да, това е тероризъм. Но ние много внимателно наричаме това военно действие на Израел. А вие очаквате българската политическа класа да се държи достойно ли? Боже мой! Къде живееме? В коя година? В ама иначе става това, което стана с Северна Македония. Вие призовавате към достоинство на българската политическа класа. Да. Няма такова не. Синдрома на угодничеството, разбира да го изживеем. Това е българското политическо лакейство. Ние сме в средоточието на това лакейство. Разбира се, че когато Израел избива невинни, това е военно действие. А когато кулите падат, разбира се, това е тероризъм. Вижте, българският политически елит е обрязан от достоинство и от чувство за чест, историческа отговорност и държавничество. Това са елементи на това, за което говоря от самото начало. Това са формите на гниенето на българската политическа класа. Българската политическа класа е тежко деморализирана.
тя не е способна да носи отговорност не за държавата, а за себе си. В този смисъл, господин Тодоров, те са опасни, те са опасни дори за индивида. Естественото чувство за самосъхранение би трябвало да ни държи на разстояние от представителите на тая, на тази клика. Това е кутерия. Тя е опасна сама за себе си. Такова чудо в България не е имало никога. Чак такава гнусост, такова падение, такова разложение, такова трупно гниене България не е имало като историк, аз не си спомням. И какво, снешили сме се и очакваме как ще минат не изборите не, у нас, а изборите в щатите. Дори не сме се снешили. Тъй като резултата от нашите избори почти е ясен, казва социологи. Не, българите не са се снешили. Българите се научиха, и това е успех, българите се научиха да живеят без допир с политическата класа. Българина вече знае как да живее в задния двор с чушкопека, с ракийката, с съседа. Българина не очаква политически взаимодействия. Според Аристотел, класическа дефиниция на политиката е, когато човек вика великите сили на историята да решават неговите проблеми. Ние вече не викаме великите сили на историята, защото ще дойде партия величи. Представете ли си уплаха? Викаш великите сили на историята, идва партия величи или идва партия ГЕРБ. Все тая. Българите се научиха да живеят и това е, мисля, че е заложено от тия 500 години, когато сме оцелявали етнокултурно, но не държавно-политически, а сме живеели перпендикулярно на тогавашната държава, която е била османска държава, разбира се. Ние умеем да живеем без абсолютно минимизирани потребности да се допираме до държавата. Когато плащаме данъци, да, при други такива неизбежни неща, но българина умее да гради своето социално-историческо битие без контакт с държавата. Нещо повече, в съзнанието на средния българин политическата класа стана образец и символ на нещо гнусно, на нещо смехотворно. Българите вече се обиждат. Айде бе, Киро, Кирчо Петков и така нататък и така нататък. Те се обиждат на име на политици. От една страна това е правилно, защото това е единствения начин да оцелееме по някакъв начин културно-психологически, културно-исторически, от друга страна най-много печално това нещо. Защото в същото време други народи трупат скорост по пътя на историята. Вземете същата тази Унгария. Унгария има блестящи достижения. Те не са цъфнали и вързали, но имат великолепно изграждане на съвременна държавност, унгарците. Може ли и за Сърбия, трябва да го кажем? За Сърбия... Подозираме го и за Турция, с цялата мощ на нейната економика. Турция, там драмата е доста по-различна. В Турция са залегнали много тежки противоречия, които за сега Ердоган успява в смисъл, че не му се налага да ги решава. Турция има тежки противоречия, но на този етап Ердоган е намерил начина, по който Турция да се развива, без да засяга гнойните абсцеси. Това е кюрдския проблем, това е инфлацията, това е много сложните и проклети отношения с Америка. Ще видим неговата реакция за започващата война с Либия. Да, любопитно ще бъде да видим как той ще се държи. Той обещава да бъде свръхактивен. Той едва ли не ще участва. Няма да участва, разбира се. Турция няма да участва с въоръжени сили, но турската пропаганда ще бъде до Бога. Но аз бих дал пример с Унгария, с Сърбия. Не толкова, тъй като в Сърбия се опитват да балансират на една дъска с Европа и с Русия. Общо взето не се получава. Нищо особено не става, но те са запазили... По отношение на економиката обаче... Това става. Китайските инвестиции икономически, подкрепата от Русия се Китай им дава и вдъхва живот непрекъснато. Те получават живота си, икономическия си шанс от Китай и аз пожелавам на всеки същото. Но ние не го можем това нещо. Просто поради лакейската гнусота на българския политически елит. Нас биха ни разбрали, ако се опитаме да се държиме по-мъжки, по-човешки, по-достойно. Биха ни разбрали, биха казали, ама чакайте, разбира се, това е народ на 1300 години. Те могат да си позволят, но ние не можем да си го позволим. Хубавото Наде определя тона. Или Лена Бориславова, това е
дъното на политическия живот в България. Тя е непосредствено преди табуретките по политически интелект. Но това е нашето общо културно-политическо равнище. Историческо безвремие, господин Тодоров. Да се надяваме то да свърши... Добре, чакаме времето. Поправка на времето. Подобряване или влошаване от запад или от изток. Нека да затворим кръга на глобалната ни разходка. Да. Пак в щатите. Вашите прогнози за... Аз мисля, че ще изборите. Че на изборите ще победи Камала Харис поради една много проста техническа причина. За нея ще гласуват повече хора. 13 милиона имигранти, от които половината ще се отблагодарят, гласувайки за Камала Харис. Ако да бих бил американец и ако да бих бил регистриран да гласувам, аз бих гласувал за Тръмп от сърце и с волята си, и с желанието си, защото Тръмп обещава неща, които са сами на душата. Друг е въпросът, дали е възможно той да върне развитието на сегашния американски капитализъм в епохата на индустриализма. Това е тежък, проклет философски въпрос. Няма да ви занимавам с това. Но Тръмп обещава и предлага и пропагандира много важни и жизнено значими неща. Аз бих гласувал за него, ако да бих бил американски гласувал. А двата атентата не са ли някакъв показател, че те ще се множат? Те ще се множат. Има още 50-ти дена до изборите. Поне още 5 пъти ще имат възможност да опитат да го убият. Той се оказа по-смел, отколкото го мислих. В момента може би се очаква той да обещае някъде нещо. Да направи скрит компромис, за да спре... Той живее сред куршуми. Да спре да живее сред куршуми. Но е напълно възможно да успеят да го убият. Той да победи по смърт. На Тръмп е обяснено, че ти не можеш да влезеш жив в Белия дом. Умрял, да. Умрял в овалния кабинет, можем да те вкараме за малко, да се ориентираш. Но ти, докато си жив, не можеш да бъдеш президент. Това го амбицира страшно. С две думи, аз очаквам чисто физически делото на Камала Харис да победи. Което означава, че логиката на европейската и украинската ескалация ще се задълбочи, което означава, че България може да бъде принудена да прати въоръжени сили в Украина, макар че забележете, общо взето българския политически елит... Песимистично звучи, защото това означава утвърждаване и на сегашния европейски елит. Не. Урсула фон дер Лайн и компания. Урсула е избрана по невъзможен начин. Европейския елит вече е друг. Вижте, в Европа започнаха с процесите на пробуждане на европейския континентализъм. Може много дълго да се говори за Испания, за Италия, дори за Холандия, за Франция и Германия. Вижте какво става в Франция и Германия. Това са двете ключови европейски страни. Европейските елити ще бъдат подменени по естествен и органичен начин още следващите две години. Този парламент, който те направиха с 300 зора, няма да бъде основополагащ, те няма да произвеждат там значима политика. Важното е, че в България българският елит не желая да воюва. На българските хитрици им е хубаво в парламента, хубаво им е вкъщи на вилата, но да ходим да воюваме в Украина, не. Така че Пеевски има много здраве. Понеже цитирахте в началото Хегел, аз пък към края ще го цитирам, противоречието води напред. Това означава, че противоречията, които имаме, политически елит, разпада на партиите, би трябвало да ни придвижи напред. И една испанска поговорка. Безделието създава много работа. Да, това е вярно. В безделие ли е българския народ? Можем ли да се надяваме, че натрупаните противоречия ще донесат позитивен резултат и няма да бездействат българите в деня на изборите? Аз се надявам българите като обикновени гласоподаватели, които обаче не желаят да гласуват. Аз се надявам, че българите трупат опит. Ругаят, псуват, гледат през рамо, плюят. Не желаят да участват в тая недостойна игра, наречена българска политика. Смятат го за не много достойно. Опитват се да уредят живота си, доколкото е възможно без политика. Доколкото е възможно, това става. И това безделие на българина, на кого ще отвори работа? Не, това е политическо безделие. То е
То е нещо като карантина. Да не се цапаме, да не се заразяваме с мръсотии. Защото българите са изумени и ужасени от мерзостта на българския политически живот. Аз повторям, в България такова чудо не е било. Такава мерзост, такова омерзение на политическите нрави, аз като историк не знам. Аз съм се робил много. И спасението е пак прераждане или нов политически елит? Ама не, това са неизбежни неща. Спасението, да, аз тая дума не обичам, но като сте казали спасение, управията е след петата българска държава да дойде шеста българска държава. Там, в тази шеста българска държава, ще се появи новият елит. България има елит, има контраелит, когато не го пускат във властта. Контраелита е като елита, който обаче няма власт. Не го пускат. Българският контраелит е готов да носи власт и отговорност заедно с властта. Но не го пускат. Вие ще кажете, къде го този контраелит? Ами половината от моите студенти са контраелит. Половината от хората на улицата, ако се разговорите с тях, ще видите, че те са пълни с здрав разум и с възмущение. Българина отдавна е надживял морално, политически, психологически, исторически елита си. Просто ние го преживяваме, гниенето на елита, затова толкова болезнено, защото ние сме ги надживяли. Добър финал. Добър финал с оптимизъм. Да живеем с чувството, че надживяваме елита си. Да, аз вярвам, че надживяваме елита си. И ще го сменим. Да.